продължа нататък, ако трябва, защото тук се засяга още една, още един мой имот, пак такъв пуст, изоставен, без нищо върху него, в едно друго село, в една друга планинска, как да кажа, планинска пустиня, това по аналогия с Великата Рилска пустиня, която Иван Рилски е излязъл на времето. Това е Стара планина на 10 км от Габрово, едно село, което е там, селата Еленския, Габровския Балкан, те са едни такива пръснати из планината, като във вид на махали, нали, денивелацията от единия край до другия 250 метра. Селото се казва Зелено дърво. Там, имам едно дворно място, което е от 936 квадратни метра, което обаче аз не съм го купил. Тоест аз го притежавам, но не съм го купил, защото той е придобито чрез посредник, чрез пълномощник. 2003 година посетих селото. То е абсолютно такова, как да кажа, пусто село в тази махала, където е тая долната. Там са 8 човека. Значи представи си 8 човека, представяш си къщи как умираш се пръснат. То е умряло, то няма училище, няма поминък, няма нищо. То селото е умряло на практика. Кметицата е кметица на още 10 села, защото то няма жители, няма население. 2003 година отидох там, една позната жена, има местна жителка, която живее там в една селска къща, и я помолих още тогава, преди 15 години, имам свидетели, моля ти се, виж, тук някои пустеещо местенци, защото това е пусто място, аз съм привърженик на такива, нали, от там в гората, нали, в природа, на края на село. И тя казва, бе, тук е много сложно положението с наследниците, няма, казва, яснота, те не са в кадастъра, даже не са влезли тези неща, не се знае кои са наследници. Изоставени са след 9 септември, всичко е разградено, изоставено, никога не са се явявали хора, които да, нали, които да изкарат документи и да предявяват претенции. Към, ако можеш да разбереш, дадах и пълномощно, ако можеш да разбереш, моля ти се от мое име действа. Тя издирала жената две наследнички на едно, на съседния, до нейния двор, и ми каза, че издирала две наследнички, които не ходят там, но искат по някакъв начин да се освободят от собствеността си. И с моето пълномощно тя е направила въпросната сделка, като, забележи, тя има пълномощно от двете страни, защото е местен жител, да. Пълномощно от страна на продавача и пълномощно дадено и от мен. И сделката е изповядана на цена, която е договорена между хората, между самите продавачи и нея като мой пълномощник, пред нотариус, на реална цена, която е дадена, пари, които реално са дадени на тези хора. Цената там е 2500 лева. Това е изоставено място. Аз мисля, това че е съм ти го... Зелено дър... 936. Те са две наследнички. Да. Общата цена за това дворно място, на което никога не е имало къща. Да. То не е било ограждано. То е било стара... Не знам какво е било. Аз даже не знам какво е било. Ливада ли е било? Поляна ли е било? Да. То е някаква... То е... Регулацията там свършва. Няма вътре в място вода, няма ток. Очевидно е от твоите разкази. Очевидно няма е... канализация, няма нищо. Така. Значи няма ограда даже. Цената е 2500 лева. Според труп, това, което тя ги е притеснило, е, че те са изкарали нотариална... Значи изкарали са нотариалните актове. Това, което тя ги е притеснило и което всъщност те обвиняват, използват за обвинение, е, че в самата сделка, в нотариалния акт, има отбелязана неустойка, която е вписана от самия нотариус, в размер на около 20 000 лева, ако сделките пропаднат. Тоест, ако сделката след време се окаже порочна. В полицията ми зададе въпроса, а това нещо е основание според, публикацията и според сигнала на боец, да се счита, че сделката е симулативна. Защо?
Защото... Е, това е тази клауза Цецка за евикция, така наречена. Да, като Цецка Цачева. Като предсачева. Само, че тук случай е коренно различен. Причината за въпросната застраховка или неустойка е абсолютно различен. Тук не става въпрос за уж покупка на зелено, пък ти да го имаш жилището, апартамента и да кажеш, ама да, ама толкова не стане, нали, да върна парите, които всъщност съм дал. Тук става въпрос за друго нещо. И какво е то? Причината е следната. Там местата са със спорна собственост. Там непрекъснато, тъй като не е било кадастрирано, не е било, няма нотариални актове през годините, самите собственици, примерно сделката, покупко-продажбата е направена с констативен нотариален акт. Т.е. тази, която е дошла и се е представила като наследничка, жената, едната, тя е дошла с констативен нотариален акт. Какво значи констативен нотариален акт? Означава нотариален акт изкаран чрез свидетели. Да. Тъй като тя няма документация. Да, едно време, като се възстановяваха имотите и собствеността, беше така. Така наречените кошеревски свидетели. Така, точно така. Констативно. Това нещо създава предпоставка за бъдещи усложнения в бъдеще относно въпросната сделка. Тоест, в твоя случай, ти по този начин се застраховаш, евентуално ако се предяви към собствениците някакви искания, че те не са собственици и нямат право да продават. Не. Ами? Аз първо не се застраховам, а го застрахова нотариуса, който е направил сделката и пълномощничката ми. Че ако аз реша, слава Богу, че не съм, ако бях направил някакви подобрения в имота, той е придобит преди 4 години, повече от 4 години. Ако бях направил някакви подобрения, т.е. ако го бях изравнил, ако го бях оградил с ограда, ако по някакъв начин го бях обособил, ако бях пуснал вода вътре, ток, канализация, ако бях направил някаква постройчица, някаква къщичка, и изведнъж дойде някой и изкара някакъв друг стар нотариален акт и тръгне да оспори сделката и ми наложи възбрана, всички инвестиции, които аз съм направил по подобрение на въпросното дворно място, аз изгарям. И не само аз, всеки един би загубил това нещо. Тоест ти си под непрекъснат риск, ако направиш някакви подобрения, каквито и да било ти, в един момент да се окажеш измамен. И то да се окажеш измамен от въпросната собственичка, която е дошла с констативния нотариален акт. Тоест, тя е дошла, тя те е излъгала, ти си направил подобренията и след това аз трябва да имам претенции към нея. Къде да я гоня и как да я, как да я осъдя след това? Единствения начин е, аз мога да я осъдя за някакво подвеждане, единствено според неустойката и застраховката във въпросния нотариален акт. И основанията за тревога се оказаха, за съжаление, реални. Но това нещо, труп, също не го пишат, защото... Какво имаш предвид под оказаха се реални? Реални? Някой наистина оспорва сделката? Да, значи има оспорване на въпросната сделка, имало е атака срещу въпросната жена там. Тя е възрастна жена, която, нали, която живее там зле със здравето и така нататък. Имало е атака срещу нея от някакви лица, които са действали като мутри, които са отишли, са я заплашвали, са казали, ние сме тук, аз съм, нали, някакъв млад такъв агресивен мъж, който е казал, аз съм собственика, аз казва, владея това нещо, веднага трябва тук да ме дадеш на мен и ни пари, защото с тебе ще... Но Калуян Стоев от това не се интересува. С тебе ще има големи проблеми, нали? Жената реве по телефона, казва, ще ме запалят през нощта. Нямам на кой да извикам за помощ. Там няма и обхват. GSM-ите там нямат обхват даже. Значи ти там нямаш обхват на GSM, а 8 човека, тя и да вика, няма кой да я чуи. И аз си казах, щом тебе те рекетират. А той казва, веднага ще ми ядеш пари, иначе казва, лоша работа. Млад мъж, И жената е помолила да я свалят долу в Габрово и е подала... Това става преди публикациите. В смисъл, колко преди това? Много преди това или в някакъв нормален срок, разумен? Не мога да кажа много или малко. Примерно, аз не съм го изчислял, може би да кажем седмица ли, две ли преди публикациите става това нещо. Заплахите срещу жената, явяването на хора с претенции и тя слиза долу в полицията и пуска жалба, че е заплашвана, че е рекетирана, че е шантажирана от човек, който
се представя като собственик, като пълномощничка, която е изповядала сделките, и човек, който е казал, че без да покаже документи, без да се валидира, казал: аз тебе тук ще те, нали, ти ще имаш големи проблеми, ще наложа възбрана, това нещо няма да го притежавате и така нататък. Той, този въпросният човек, е набрал някакъв номер уж на неговата роднина, тази така наречената продавачка с констативния нотариален акт, и е казал: деси, миличка, ти нали чуваш тук, я кажи сега, ти продала ли си това нещо, не си ли го продала? Тя е казала: аз съм продала, ама аз твоята част не съм я продала, само моята част съм продала, и е затворил телефон. Контакт с въпросната продавачка няма, тя се е скрила. Доколкото имам информация, тя е криминално проявена. И защо там е някаква е така аматилка. И тъй като аз не познавам продавача, изобщо не съм бил там, всичко е направено чрез една местна жена, която, пред която тази така наречена продавачка е дошла с констативен нотариален акт, там има проблеми с тези изоставени места. Тоест, когато местата са изоставени, никой няма претенции. Ако се яви някой, който примерно да купи или да придобие, изведнъж явно има проблеми. Тоест, поради тази причина са неустойките. Най-мрачният сценарий е ти да си дал пари и да пиеш една студена вода, не, и да загубиш имота. Не е това най-мрачният сценарий. Защото 2500 лева, колко съм дал, колкото е там в този пущинак, това обезлюдено село, аз ще ги загубя 2500 лева. Но най-мрачният сценарий е да направиш нещо. Примерно си направиш къщичка. Да. Прокараш си вода. При сегашната ситуация... А при сегашната ситуация, ако аз загубя имота, това не е най-мрачният сценарий, защото аз имам неустойка. И аз вече от тук нататък тази мога да я обявя, да я издирвам и да си я съдя. Другия въпрос е дали мога да изема нещо. Но това обесилва хипотезата за някаква злоупотреба в твоя полза. Обратното, няма, по-скоро, напротив, аз ти ставаш обект на имотна измама. Аз съм в момента на практика обект на имотна измама. Има заведена преписка в полицията в Габрово. Би трябвало да има работа от местната прокуратура по този въпрос. Не го знам кой е този, който се е появил като мутра там. Той трябва да му установят самоличността. Минало е много време, до момента жената, жалбодателката, която е била заплашвана, няма отговор. Тоест, човека не е издиран, да, няма отговор кой е въпросният човек, няма изпълнена молба той да подпише декларация, че няма да я заплашва, или да излезе с някакви валидни документи, да, и да докаже, че е собственик и така нататък. Тоест, ето за какво става въпрос. Става въпрос за един пущинак, където има спорни собствености, няма и яснота по документи. Идват единствените собственици, които идват, са по някакви констативни нотариални актове. И ако ти, примерно, си един добросъвестен приобретател на такъв имот, ти в един момент вероятността да бъдеш жертва е над 80%. Това нещо обаче, всички тези неща, аз имам възможност да ти ги кажа на тебе и е добре да мога да ги кажа, и съм доволен, че мога да ги обясня, защото при имотното състояние, което имам аз и което съм готов на всеки да отиде да го снима, аз съм толкова, нали, контраста между това, в което мен ме обвиняват и са впрегнали цялата държава да ме, нали, да ме изкара едва ли не някакъв измамник, да, нали, контраста между това, в което аз съм станал обект на клевети в изданията и и според Върховна касационна прокуратура, според тяхната акция, и имотите на другите, на Цветанов, на Цачева, на Цацаров, на Горанов, на Антон Славчев, цялата сага около апартамент Гейт, цялата сага с фирма Артекс, от която всички тук, нали, по-силни и по-известни хора във властта са напазарували, с сградата, с, как да кажа, псалмите и така нататък. Контрастът е толкова огромен, че той сам говори за себе си. Да, и е добре това нещо, защото когато се експозни, особено пред международната общност, подобно нещо веднага на нормалните хора става ясно как стоят нещата. Още повече, че всичко, което казвам аз мога да го докажа, и то е и по документи, и по факти, да, и всичко може да се валидира. И тези, които гледат нашия разговор, те ще видят, и вече са видяли, но казвам ще, защото в момента записваме, ще видят снимките, които ти си ми изпратил, и файловете, които си ми изпратил,
илюстриращи думите ти. Да, за нас Кочубанов се... мисля еми, да не коментираме. Ще направя един разговор евентуално с него, ако той иска да коментира. Да? Ако трябва да коментирам, може би той, нали, да, да не ще, съм ще аз. Говоря, нали? С него. Иска ми се наистина последен въпрос ти задам. Какво става с българските медии? Е, нищо, няма такива. Добре, този отговор е добър. Много ти благодаря за това. Казвам, няма такива, изключая, т.е. изключенията потвърждават правилото, нали? Има изключения. Да, да. Нали, няма да казвам биво, но има няколко изключения, които все още се държим по някакъв начин. Това са според теорията на вероятностите, изключенията, които потвърждават правилото. Добре, мисля, че това е един добър финал на нашия разговор. Няма такива неща в България. Няма медии в България. Не, България няма медии. България има... Тодор Живков имаше едно добро определение, една добра дефиниция. Сега младите не си я спомнят. Нямаше медии, имаше... Забележи, значи, вникни в етимологията. Средства за масово осведомяване. В Русия още използва това. СМИ. Средства за масово осведомяване. Не е. Не става дума за средство за масова информация. За осведомяване. Че, аз ти казвам, вникни в етимологията. Едно е средство за масова информация. Аз говоря средства за масово осведомяване. Тоест, това са средства, с които народа трябва да бъде осведомен. Тебе те осведомяват. Тоест, ти си осведомен, че правилната посока е тази. Ти си осведомен, че строим светлото бъдеще. Ти си осведомен, че вожда на нацията е Тос. Ти си осведомен, че Тос е враг и той трябва да бъде унищожен, трябва да бъде линчуван. Вчера бяхме осведомени за рождения ден на нашия партиен и държавен ръководител Бойко Борисов. Осведомени бяхме. Това са средствата за масово осведомяване на другаря Тодор Живков. В България в момента нямаме медии, не може да се говори за медии, нито за информация, защото, няма, защото информацията предполага обективност. Да. Информацията е тотална, тя е всеобща. Тук имаме средства за масово осведомяване. Филтрирана информация, избирателно подавана към обществото. Изключително съм ти благодарен за този разговор. Дано да има смисъл от него. Благодаря ти.